провали ли се машинното гласуване в изборите за 45-то Народно събрание, след като първо във Велико Търново бе преустановено този тип гласуване, малко по-късно се появиха проблеми и в други градове. В област Враца неработещо устройство имаше и в село Тишевица. Оказа се, че 2 часа и половина след старта на изборния ден машината за гласуване изобщо не е включвана. Имаме машина, но няма хора, които да гласуват машинно. Не, нито един. Само на хартиена бюлетина. На събирането във Враца преди изборите, никой, абсолютно никой, това най-отговорно го заявявам, не ни е обучил на тези машини как се работи. Аз не мога да поемам отговорност за тая машина, след като не разбирам. Сега някой, ако иска да гласува с машина? Като иска някой да гласува, трябва да се обадиме във Враца да ни кажат какво да правим. Аз нямам представа за машината, как се гласува. Ние ги доставихме вчера, като отидохме за бюлетините, но с нощи някъде към 8 часа ме извикаха от къщи, дойде техник от Врацата, я инсталира и това е. Проблем от такова естество не отсъстваше и във Враца. В трите изборни секции в начално училище Софроний и Врачански работеше само едно устройство. В 32-а секция избирателите са гласували машинно до към 15 часа. Когато един от гласоподавателите упражнява правото си на вод, не изчаква бюлетината да излезе самостоятелно, а издърпвайки я с ръка предизвиква засичането на машината. Ами хората са заинтересовани от машинното гласуване и тъй като обясняваме постоянно, нали, как се случва с гласуването, че самата машина си изрязва хартиката, просто дръпна по-рязко и тръгна хартиката напред и затова стана дефект. Представители на фирмата, които поддържат устройствата, се отзовават незабавно, за да отстранят проблема. 20 на минути. Как става процедурата? Ами процедурата става, звъним на техника, той идва, пускаме диагностика, диагностиката казва кое не работи, пломбираме, нали, махаме пломбата, оправяме проблема, слагаме пломбата и продължаваме напред. Докато в 32-а секционна избирателна комисия проблемът бе отстранен, то устройството за машинно гласуване в 33-та избирателна секция не работи и не се очаква да заработи до края на изборния ден. Ами просто причината е дефект. Дефектнака. Машина, да. Техници идваха. Не се очаква да се направи машината. Тя няма да работи, избирателите няма да имат право да гласуват машина. Не, само хартиен. А от регионалната избирателна комисия увериха, че неработещите машини не са фрапираща нередност. Това е техника. Като колкото е проблем на самата техника, като техника толкова е проблем, но в... Очакван риск. Не. Как да кажа, невъзможността на самите избиратели да се справят с тази техника, така че те са поравно, своевременно се отстраняват тези проблеми от техниците, машините работят, имаме само една неработеща, колкото ми е известно към момента, защото вече този може и да е отстранен, това е 7-ма секция в Криводол. Петър, който е част от екипите, поддържащи устройствата, сподели какви са най-честите причини за проблеми в работата им. Най-често срещаният проблем не е свързан с работа на машините, а заради не спазването на указанията за гласуване. Най-честата грешка е, че когато излиза от ролката вашата разписка за гласуване, не се изчаква тя да се разпечата, а направо се дърпа хартията и машината блокира. Специалистът увери, че при внимателно прочитане на указанията за използване и спокойно боравене с устройствата, проблемите биха били значително по-малко.